Здравейте, приятели! В тази вечер е ред да ви споделя правило номер 22 от 4-те правила на любовта, което гласи: животът ни е даден за кратко и този свят не е нищо друго, освен повърхностна имитация на действителността. Само малко дете може да сбърка и да помисли играчката за нещо истинско. Въпреки това, ние хората обикновено сме заслепени от играчката и без никакво уважение или я чупим, или я захвърляме. Днешният призив към вас е: в този си живот стойте далеч от всякакви крайности, защото те ще разрушат вътрешното ви равновесие. Избягвайте крайностите и оценявайте играчките. Благодаря ви, хубава вечер!